Значи, вижте, брати и сестри, каква война взе да става около Израел и в Израел. Нали? Виждате какво се случва. И това са съвсем сериозни неща. Вече съвсем така тенденциозно арабите започнаха палестинците да стрелят и да обстрелват. Четах една статия, че над 1000 ракети вече са изстреляли. Естествено, има и умрели, нали, убити и от едната и от другата страна, обаче едно нещо много хубаво, сега то колко е хубаво, вече друг въпрос, че все още евреите търпят. И този техния премиер Нетаняху излезъл с изявление и казал следното. Значи, даваме ви 24 часа да спрете тези атаки. Това е от днеска. Ако не ги спрете, ивицата Газа ще бъде залечена с земята. И палестинците ще изчезнат. Значи, те евреите са... Значи, тъй като тръгнат да правят нещо, не мога да ги спреш. И те са много сериозни по този въпрос. И аз наистина така ви апелирам да се молиме, брати и сестри, защото сега в крайна сметка всички тези конфликти ще умрат невинни хора. Нали така? Така че нека да се молиме по принцип за Израел. Библията ни казва... Ако, ако някой те благославя, Бог каза на Аврам, и аз ще го благословя. Ако някой те кълне, и аз ще го прокълна. Така че, сестри, брате, ние трябва да благославяме Израел. И всички, даже които ще ни гледате, задължително не се настройвате. Израел няма никаква вина за това тежко настроение, което седи в душите на целия арабски свят около тях. Значи, тези от Хамас ги замерват с тези ракети през ивицата Газа. Не знам дали слушахте и гледахте. Ивицата Газа, между другото, това е едно разстояние, колкото, какво да ви кажа, 40 км дължина, широчина 15 км. Това е едно нищо. То даже Софийски окръг много по-голям. 40 км на 15, айде 20 го кажи. И там са се набътали всичките, и това е оградено, защото той е в територията на Израел, обаче онези не си го дават. Сега тяхната свещена ивица, но нито са щастливи, нито нищо, целият си живот те рикаят, нали, като някакви, нали, тук има едни такива приют за кучета, ако се вижда, денонощно джавка, те не могат друго да правят. И тези хорица са за молитва, между другото, арабите, защото те просто са обладани. Това се носи, те са направо обладани, ние бяхме и ги видяхме. С такава тежка омраза. Абе, вие сте са народници там. Сега тук в България враждуват, нали, българите мразат ромите, ромите мразат българите, ама чак, то толкова не е сега. Все пак горе-долу се съжителства. Не, нали, ако стане нещо, вече тогава вече. Докато онази омраза, просто е сестра Зора, знае, нали, ние бяхме там. И нека да се молиме, защото има пророчество в Езекиил 38 глава. И това пророчество е много силно, сестри и брат. И там се казва, да не ви го отварям сега, там се казва много ясно, че Бог ще вземе северните царе, там, турския цар, Русия, руския, те всичките сега са горе-долу единни, и той ще ги доведе с всичките войски около Израел и там той ще ги унищожи. Разбирате ли? Господ ще унищожи тези северни царе, които воюват, и Израел ще победи. Дадено на всички тези неща има достатъчно, нали, пророчества, че Израел е непобедим наистина, но във всички тези битки загиват невинни хора. Така че загиването на невинни хора от едната от другата страна не е угодно на Бога, и тази кръв вика за отмъщение, както казва Божието Слово. И така, така че, сестри, братия, нали, това, което е важно да знаем сега в този период, докато тече тая война, те ще ни занимават постоянно, няма как, че ние трябва да се молиме. Нали така? Ние видяхме еврейски народ, това са обикновени добри хорица, нали, даже много свестни, огнени за Бога, най-обикновени, скромни, възпитани и така нататък.
но за съжаление ще загинат доста хора и може би сезона ще се приключи с всичко това. Няма как. Но да се надяваме за по-мирни времена да дойдат и да се отвори пак ходенето в Израел, в което искахме да ходиме. И така, Бог да ни благослови, брати и сестри. Малко ще си поговориме във връзка и още сме в духа на Възкресението. Нека да отворим Лука 24 глава, там от 13 до 50 стих. Говорихме миналия път за това, че Исус се яви на Тома, спомняме ли си? И това беше много силен момент. Момента беше такъв, че Тома каза, ако не видя раните му, не пипня в ребрата му, няма да повярвам. Тогава след 8 дни, може би Тома вече не си спомняше какво каза, но Исус си спомни и той му каза, ето сега не бъди невярваш, а бъди вярваш. Или с други думи, Тома практически беше малко и разобличен във всичко това, въпреки че той така се сърдеше на учениците, че така му говориха, че той също искаше да го види, но Господ му казваше, че той слуша неговите всички думи. И ние, брата и сестри, научавайки всичко това, ние трябва да знаем, че Бог ни слуша всеки ден. Той, ние искаме Господ да слуша нашите молитви, нали така? Ние всички се молиме, но Той слуша и нашите изповеди, това, което говориме също, особено по Негов адрес. Особено. И това в известен смисъл е добро за нас, защото ние лоши неща за Бога не говориме, но за този погиващ свят това е пагубно. Защото, защото се оказва, че те го хулят. И сега, представете ли си, сега ти си началника на живота, както един началник в една фирма и той да има възможност да бъде до работниците и по цял ден да слуша как работниците го хулят. Началникът ще му стане ли много благодатно? Не. А той им помага на всичкото отгоре с сила, храни ги, дава им надежда, насърчение. И именно затова е така важно да знаем, че Господ слуша тези думи и това, което говорят вярващите и както случай апостолите, беше от особено значение и той помни. Така че аз искам да ви насърча с тези думи отново. Ще продължим да говорим за Възкресението, защото е важно, сестри и братя, да сме в духа на Възкресението все още. И така, значи това, което се случваше с Тома, пък и с другите ученици, те бяха в голямо съмнение. В голямо съмнение, което съмнение беше ги слетяло и те всичките бяха изключително притеснение от цялата работа. Тук в Лука 24 глава, отваряли се там, ако не, ще го прочета. В Лука 24 ни се говори за тези двама ученици, това сме говорили много пъти, но винаги е интересно, които пътуваха от Емаус, извинявам се, до Емаус, който е на около 11 км от Ерусалим. И те пътуваха пеша. В повече случаи на време се пътуваше пеша, даже много рядко е споменато транспортно средство, типа на магаре, каруца и такива неща. И след като пътуваха тези 11 км, разговаряха се помежду си и самия Исус, се казва, се приближи и вървеше с тях. Сега, както си говорихме миналия път, Исус, сестри и братя, вече той не е в немощно състояние. Той не е с наранено лице, гръб, оскубана брада, както там пише в 22-и псалом. И всичките тези белези на гърба вече ги няма. Тоест Исус се приближи тук като един съвсем обикновен човек. И той се изглеждаше по обикновен начин. И се казва, че очите им се удържаха, за да не го познаят, на тези двамата души. Историята е много силна и много поучителна. Представете си, сега те отчаяни от всичката тая случка, която се случила, Исус го видяли преди 3 дена, преди 3 дена, че го убиват, и след това те седели още 3 дена в Ерусалим и си отиват към Емаус, това е техния град. Единия беше Клеопа, а неговата жена Мария Клеопова беше на кръста, се казва. Една от жените на кръста, Мария Клеопова.
За Клеопа не се казва да е бил, може и да е бил, но самата жена беше там. И тя след това естествено се прибра вкъщи и разказа какво е видяла, как Исус умираше, агонизираше и всичките тези подробности. И те бяха достатъчно депресирани. Исус се приближи без те да го познаят и почна да говори с тях. И им казва, какви думи разменяхте помежду си, докато пътувахте. Те се спряха натъжени и този Клеопа каза, само ти ли си пришелец в Ерусалим, не знаеш ли станалото тези дни там? И сега, Исус и друг път сме го говорили, че той какво прави тук? Той ги кара те да споделят мъката си. А не той веднага да почне да им говори, вижте какво, вие трябва да повярвате, да застанете в поз, в молитва, няма такова нещо. Той ги кара първо да си кажат това, което е в сърцето и ние трябва да сме мъдри също по този въпрос. И почнаха те да говорят, бе, ти само ли ти не знаеш и какво се случи? И той ги пита кое е за Исуса Назарянин, на който беше пророк силен в дело и в слово пред Бога и пред всичките люде. И нашите главни свещеници го предадоха да бъде осъден. И те почват да разказват цялата тази история на Исус си, представете си. Нали, тук от друга гледна точка те разказват това, което се случи. Но той, аз вярвам, че се радваше, защото пък и той чу какво е останало в техните сърца относно тази история, защото те тепърва от тук нататък трябваше да ходят и да го разнасят това слово по целия свят. И те с много старание разказаха с пълни подробности как свещениците са го убили и така нататък. И също казаха, че ние се надявахме, че той е онзи, който ще избави Израиля. Освен всичко това, вече е трети ден, откакто стана това. При той някои жени измежду нас ни смаяха, тук Клеопа говори за жена си, естествено, които отишли от зарана на гроба и не намерили тялото му и дойдоха и казаха, че видели във видени ангели, които казали, че той бил жив. И някои от нас отидаха на гроба и намериха тъй, както казаха жените, а него не го видели. И сега, вече разказвайки цялото това благовестие, но, това е едно благовестието, но с дух на скръб и с тъга. Разбирате каква беше разликата? Сега, много е важно как ще се говори, това беше благата вест. Че той е убит от свещеници, че той умря, но те го разказаха с голяма тъга и с голямо нещастие. Нали, представете си, нали, това нещо, което те казват, може да се каже така. Вие повярвайте, Господ е жив, той съществува, той умря за вас. На третия ден го биха, той възкръсна, свещениците го биха, обаче жените го видяха. И това, като се говори с дух на дразновение е едно, но с дух на тъга е съвсем друго. Да, той умря. И вече, ами те казват, че го видели, ами кой знае дали, нали. Разбирате каква е разликата в духа. И ние трябва да правим тая разлика и да разбираме точно това тук в този момент, защото Исус точно с това започна да се занимава. И той им казва, о, несмислени и мудни по сърце, да вярвате всичко, което са говорили пророците. Вижте сега, Исус уж ги обижда малко така, обаче по-добре Исус да ти каже нещо такова, отколкото човеци, нали? Защото Исус, като говори, има голяма благодат и благост. Той дори нещо такова да ти каже, о, несмислени брат, примерно, нали, извинявам се, брат Борко, нали, брат Еди Койс. Ми ти, той ти говори, че си несмислен, па ти се радваш. Нали? О, несмислена и мудна сестра Анелин там. Ами тя се радва и се хили. Тоест, разбирате ли какво иска да ни покажа? Той не ги хапе за разлика от такива псевдоизобличители днес, които върват по хората и дебна да те захапат там, да те обвинат и да ти кръцнат сърцето. Нали? Ние всички сме страдали от такива човеци и въобще не им обръщаме внимание и няма да го направим, но той започна веднага да ги поучава. Да вярвате всичко, което са говорили пророците. Значи, вижте какво казва Исус. Първото му нещо. Да вярваш. И те казват, ме, да, ме, те го убиха, да, и той горкия. И погребаха го в гълба. Тоест, такова отчаяние относно вярата им. Вярата им беше много ударена, но Исус възкръснал казва, да вярваш. Продължавай да вярваш. Няма да се отказваш. Ама така ли? Да, продължавай. Да вярваш всичко, което са говорили. И вижте какво каза първо пророците от Стария Завет. След това, че трябваше Христос, което значи помазаника, той да пострада и така да влезе в славата си.
Тоест, той им казваше нещо. Той им каза, чакай се, вие нищо не разбирате. Вие сте повярвали някаква отчаиваща лъжа. А то така трябваше да стане и след това той да влезе в славата си, да възкръсне и да е жив до вечни векове. И тук започна да им штрака нещо в главите, между другото, брата и сестри, както разбираме по-късно, защото Исус почна от Моисей, 27 стих, и от всичките пророци и тълкуваше им писанието за него във всичките писания. Тълкуваше. Тоест, всякъде, където и в Моисеевите книги се говореше за Исус, и това беше Исус, който, това беше Моисей, който каза, че Бог ще издигне от братята ви пророк, както съм аз, не го слушайте. Това е пророчество за Исус. И казва всички следващи писания, тълкува. Какво иска да каже, защо за Исус се отнася? Така, так, представете ли си? Исус да ти тълкува писанията за него, това е уникално, защото ти си сигурен вече и няма колебания, бе, дали е верно ли е, така ли е, да не се лъжа, да не се заблуждавам. Даже и днеска като четем, аз вярвам, че и вие някой път сте имали въпроси, бе, чета ги тия неща, ама дали е сигурно? Нали, ние си мислиме. С една сестра говорихме онзи ден и тя вика, да бе, това много хубаво звучи, ама, ама вика, наистина ли ще има второто пришествие? Викам, да, ще има. Разбирате каква е разликата между това някой да вярва и друг да не вярва? Ами, ма как да сме сигурни? Ами, първо трябва да го повярваш, да го прочетеш. Значи, имаше ли първо пришествие? Имаше. Ти изцелявана ли си от болести от Господа днес? Да. Значи, ти вярваш, че греховете си простени? Да. Ами, щом вярваш тези неща? Вярва и всичко останало. И всичко останало е верно. Разбираме ли? Не може наистина, която от Библията е половината, да е вярна, половината невярна. Това значи, че цялата е невярна и така. Той им тълкуваше цялото писание. Приближиха се към селото. Той се държеше, като че ли отива надалеч. Значи Исус дори говори и с поведението си тук. И той го говори и на нас. Значи той е един, който не се натрапва на хората. В нищо. Верно ли е? Защото сега на времето, късно вечер, да срещнеш така човек, минувач, трябваше ти да го поканиш. Да вечера, пък няма къде да спи, сега не можеш да спи на шосето там, на улицата. Пък да го нахраниш, пък не се знае ти колко имаш. Дали ще има, може да има една пържола, пък да няма две. Трябва да я нарежеш на малки парченца, да може за всеки да има по-малко, нали? Тоест, такива мисли се пораждаха в тях. Те не бяха някакви милионери на времето, въобще не са нито един от учениците не са били. И нямаше и фантастико да си купат нещо денонощно, храна, топлия щанд, нямаше такова нещо. И той, понеже изненада, ги изведнъж и те сега се чудеха дали да го поканиме, а той пък се прави, че си отива на другаде. И вижте, Господ така работи с нас днес. Има неща, които Господ ни дава много силни откровения. И след това, след известно време, ти заживяваш тази радост, че той ще ти дава, обаче те почват да намаляват. Ти кажеш, а, нещо като че ли в началото много имах, пък сега, ето това е тайната. Ти трябва да почнеш да искаш, да ги купнееш, да жадуваш. Исус казва там в Откровение, последната глава, ако е жаден някой, нека да дойде и да пие даром от водата на живота. Точно тези откровения. И така, те го нудеха. Виждате ли какво значи молитва съвременна? Не само, айде ела с нас да вечеряме. Те го нудиха, айде, ела с нас. Той, не, аба айде ела, ама не, ама айде ела и накрая вече се склони. Това значи да го нудиш един човек, нали? Ние всички сме специалисти по такова нудене. И разбираме, вече зависимост от случая, но влезаха и те му казаха, остани с нас, вече е при вечер, денят е превалил. Той влезе да остане с тях и седна с тях на трапезата. Вижте, винаги съм си мечтал тази случка да ни се случи днес. И да дойде един такъв човек, само че ние вече не сме толкова прости, ще се сетиме. Освен ако Бог не направи нещо, и да си мислиме, че това е някой съсед там нещо. Или пък да си кажем, то каква е тази коса, дето е пуснал нещото, той Исус тук е с дълга коса. И да го осъдиме без да искаме. Възможно е, нали? Но изведнъж се оказва, че Исус е бил физически на гости у вас. Тук. И те си представете, тези двама ученици, това ги е гряло за цял живот после. Исус седеше на нашия стол.
възкръснал. И се казва, че те раздадоха хляб, нали. Интересно, че в повече случаи се казва, че само хляб, да не би само хляб да са яли. Не знам, сестра Зора може да знае повече, но явно, че не е само хляб, нали? Защото в повече случаи каза, разчупи хляба, ме чак сега, без друго нещо не са ли яли. Сигурно са яли, но няма значение. Какво мислиш, че са яли, брат Борг? Шунка нещо. Сланинка, шунка. Агне. Да, вероятно е, защото беше скоро Пасхата. Пасхата беше скоро ли? Риба, да речем, е там някаква. И така, там рибата на апостол Петър, дето ядохме там ние. Но, каза се, че той седна с тях на трапезата, взе хляба, благослови, разчупи и даде им. Сега, тук е интересно, брати и сестри. Исус е във възкресено тяло. Али, нека да мислиме малко. Това е, ние сме като на библейски урок. Да запомниме нещо. Исус яде ли такъв хляб вече? Той такова нещо не яде. Той го правеше заради тях всичко това. И ще прочетем и след малко какво се случи. И той разчупва хляба и им даде на тях. Нали? Не се казва, че той започна прав да яде, а им даде. И те вече, понеже гладни, обаче докато разчупваше хляба, очевидно Святия Дух с ангелици и те бяха там, и нещо стана в очите им и те разбраха, че това е Исус. Съвсем, тук е интересно да се разбере, че съвсем без някаква глъчка да ги удари грамотевица и те да се разтърсят. Не, хоп, им се отвориха очите за секунда. И някой път и при нас се случват такива неща. Изведнъж за секунда Бог прави нещо в тебе и ти се отварят очите и ти разбираш някои голями дълбочини, брат Борко. Нали? В живота си. И се казва, че в този момент, когато им се отвориха очите и го познаха, представете си реакцията, защото те го обичаха, нали? Те преди това го бяха виждали, те познаха, видяха, че няма рани, видяха, че не му тече кръв, всичко е измито, изчистено, оправено, изглежда като човек, но вече не е болен. Интересно какво е било с раните на ръцете и краката, може би Исус някакси ги е крил или не знам точно, защото тези рани, те си стоят завинаги върху него. Но те го познаха, че това е Исус и той стана невидим за тях. Уникално събитие, нали? Само като си представим. От тяхна гледна точка беше шокиращо, защото те като познаха и тъмъж тях, Господи! И хоп, него го няма. Обаче от негова гледна точка си представете какво му беше. Защото той седи там на масата и трябваше да изчезне. А той още е там. И той ги гледа, нали? Да, както и сега. От сега между нас. И какво ли си мисли за нас, брат и сестра? Със сигурност не си мисли, че прическите ни малко сплеснати, че, да речем, от работа брат Борко цял ден работил тежка работа, нали? Това не го мисли, друго мисли, той гледа в сърцата ни. Но това, което се случва, е, че той стана невидим и сега, вижте сега какво ги остави да правят, да почнат да разсъждават. И това важи за нас. Ние, понеже Святия Дух е в нас, ние трябва да почнем да разсъждаваме. Чакай сега да направим и анализ. Какво се случи сега? Какво беше всичко това? Дойде един човек, настигна ни, почна да ни говори. Говори ни за Моисей. Значи той човек откъде знае за Моисей? Значи той е духовен човек. Говори ни за всички пророци. И след това другото, което забелязахме, те си констатираха, най-важното, не гореше ли в нас сърцето, когато ни говореше той? Той е ето го доказателството. Когато Господ ти говори нещо, сърцето ти гори за даденото нещо. Нали? Това е доказателство, че Бог ти запалва сърцето. Амин. И също се радваха, че когато, момент, когато им тълкуваше писанията. И забравиха и хляба, и всичко зарязаха там. Домашни, близки със сигурност си имало. Айде обратно, стегнаха се и тръгнаха обратно. 11 км пеш. Поне 2-3 часа са го пътували още, нали, 2-3 км в час. Още 3 часа обратно, пеш до Йерусалим. И изведнъж намериха събрани другите ученици и 11-те, и те двамата станаха 13 души.
И сега, винаги е интересно, когато изучаваме Бога, брати и сестри, че Бог не дойде да, с една каляска да мине, айди по-бързо да тук, да, или едно такси да им изпрати. Давайте се, 3 часа пеш. Представате ли си се? Защото това, което се случи след малко, също е важно. Той ги остави 3 часа пеш. Или с други думи, Бог има такова търпение. Или това както пример с Охлюва. Охлюва, като го гледаш, на какво ни говори един Охлюв? Виждали ли сме Охлюва? Охлюв. Представете си един Охлюв, който ще отива да се жени. Първо трябва да намери булката. И той, докато намери, ще минат 5-6 месеца. Нали, охлювиците там. След това да се организира сватбата, нали така, на подписването там. И след това, утре, от 3 дена преди това, те да тръгнат и да отидат там в брачното отделение, за да се венчават. Примерно, казвам и го шеговито. Не е ли така? Охлюва е толкова бавно животно. Постепенно. Но то в него има някаква вяра. Ако сте виждали охлюви отблизо. Моята сестра на времето много обичаше охлюви, като малки, като бехме. Няма да ви казвам колко много. И като вали дъжд нещо и тя се прибира от училище там втори клас и събрала цял плик с охлюви и ги сипва в мивката в къщи. Да си ги мие, да си, нали, някакво детско такова чувство. И майка ме разправа и оставила ги там. И по едно време тия охлюви плъзнали по цялата кухня нагоре, надолу, защото плочки. И си, моля, какво е това? Дали, представете си, охлюви по стените. Събрала ги, хвърляла, на другия ден пак си... Тоест, охлюва е животно, което е с много постоянство в себе си, между другото. То ще си изпълни целта. Но от друга страна, то е много чувствително животно, знаете тези рукца. Някой път дори това е, като има видение, откровение, то е свързано и с чувствителността на Святия Дух. Значи, ако само се доближиш, те в рукцата на едно такова животно са очите му, нали така? И то гледа сега, като едни антени насам, натам, за да познае охлювицата, брат Боркото. Трябва така очите малко да може да не е криво гледа, да не е нещо друго, дали има коса и така нататък. Дали има къща, че може да няма къща, да е от тия голите охлюви, къде ще живеят, нали? Шегувам се. Но и какво искам да ви покажа? Това е уникално Божие творение. Съвсем леко само да го допреш до тези рукца. Изведнъж става веднага скриване. И с часове може да не се подаде. Тоест, това е една чувствителност, която дори Святи Дух е подобен. Но най-интересното е, че той си вярва, Охлюва, в неговия успех. Тръгва да пресича шосето, сега си представете, като вали дъжд. Нали сте виждали Охлюв? И той вярва, че ще отиде от другия край невредим. Ето, това се вика вяра. Как ще отиде при такова движение? Ще отиде друг път, ще го издат на други ден птиците. Обаче той си вярва. Нали? И това, което иска да ни покажа тук, че Бог не забързва нещата. Тук от тези двама ученици тръгнаха с охлювска скорост, 3 км в час, както върви един човек, лека по лека, да се върнат, обаче да кажат, запалени вече. Разбирате ли какво прави огъня на Светия Дух в нас? Значи първо те бяха унили, цялата тази вест я казват унило, ай да, и той умря, ами е така е си, и ние вървахме, ама той умря си, и вече го няма. И след това, като му се отвориха очите, като ги запали, огнени ще върват с километри вече през целия си живот. Ето това е огъня, който Бог е дал да гори в нас, нали така? И сега върнаха се при тези 11-те и почнаха да разказват. Господ наистина възкръснал явил се на Симона. Те пък разправиха двамата всичко станало по пътя, как го познаха, как разчупваше хляба. И когато говориха за това, сам Исус застана посред тях и им рече мир вам. Значи, не разбирате ли какво искам да ни покажа? Исус беше с тях там, в стаята. Исус също мина това разстояние от 11 км. С тази разлика, че той вече е във вечно тяло, което не се уморява. Не знам дали не го е минал и за секунди. Но той имаше огромно търпение да ги изчака да дойдат. Нали? И не пречи. Им каза, ай по-бързо бе, да и они ще лигнат да спят сега. Нали? Нямаше такова нещо. Изчаква ги, те горят, вълнуват се, разказват и така нататък. И говорят си, и сам той застана посред тях изведнъж.
Нали? Не се казва, че дойде от стените. Изведнъж светна посред тях. Амин, да ни се случи някой път. Поне веднъж живота, защо не? Сега разбира се, че си има и неща, които трябва да знаем, че и дявол имитира такива явления, за да може ние да се учим да живеем чрез вяра. Но така или иначе, ние знаем как да го разпознаем и не може да сбъркаме. Те се стреснаха. Сега вижте тук каква е реакция на тези 13 души. Те се стреснаха и мислиха, че виждат дух. Нали така пише? Стреснаха се в първи момент. Така че вие няма се стрескате. Ако някой път Исус се яви, брат Борко, не кажеш, печито е дошло и да го изгониме без да искаме. И се казва тук, че той им рече, вижте сега какво говори Исус, защо се смущавате и защо се поражда такива мисли в сърцата ви? Значи, къде гледаше Исус? Когато ги гледа, той гледа мислите в сърцата им. Той гледа какво става тук. Той не ги гледа в петите, не ги гледа в прическите. Може би там е видял, но понеже той има свърхестествен дар, му е достатъчно само да види човека очи в очи и той знае всичко в теб, нали? За което става на въпрос. И видя, че те се смутиха и се стреснаха. И той казва, защо се смущавате? Погледнете ръцете ми. Ето, че той тук на ръцето ми имаше рани, малко преди това се яви в дома на Клеопа. Погледнете ръцете ми и погледнете нозете ми. Аз съм същия. Попипайте ме. Ето тук Исус разреши хората да го пипнат. И те със сигурност са го пипнали. Попипайте ми, те са го пипнали. Защото това наистина, брат и стри, шокиращо и днес. Дори като вест, нали, малко е, трябва да се напънеш да повярваш, че е възможно. Особено па невярващите пък, те пък съвсем не вярват. Ти даже да не му докажеш, не им се вярва, нали? А тук учениците също се колебаеха, той каза, попипайте ми, те пипнаха. И значи е верно. И знаете ли какво значи това? Той от тогава до днес не умира. Същия Исус тук е същия Исус с нас днес. Не се променя. И обяснява Господ Исус, защото дух няма меса и кости, както виждате, че аз имам. И като рече това, показа им ръцете и нозете си. Но те още от радост не вярваха. Значи, когато някакво чудо дори ни се случва и ние сме го мечтали и желали, но понеже като се случи, ние толкова се радваме, че даже ни се вярва, че е възможно да стане такова нещо. Не е ли така, сестри, брат? Бог ти е обещал нещо, ще благослови, и то като дойде и ти вече радостта ти, не знаеш, става много еуфорично в душата ти и не знаеш дали е верно. Може да се пипнеш, да кажеш, абе, верно ли е това, че ми се случва такова голямо чудо? И така, сега вижте Исус как доказва. Той рече, имате ли тук нещо за ядене? И те му казаха, част от печена риба и меден сок. И сега вижте интересно. И той все и яде пред тях. Нали? И преди малко си казахме, че Исус беше във възкресено тяло, което очевидно може да яде и такава храна. Ние сме говорили друг път, сме дискутирали с брати и сестри, като ти в небето ще едем ли нещо и се, този въпрос много важен, дали ще едем или няма да едем. Да, този въпрос скъсаха да ми пишат от Германия. И брат Борко, ти какво, ще едем ли? А така, пише го. Пише, че който побеждава, ще му дам да яде от дървото на живота, се казва в книгата Откровение. Значи ще се яде. А щом Исус показва, че може да се яде, значи нашите възкресени тела един ден ще могат да ядат и тукашна храна, риба, печена риба, Борко, и сок най-малкото. А що може печена риба, значи може и печено месо друго. Нали? Що може сок, значи може и фанта. Нали така? Разсъждавайте, всичко е възможно. Вече това не значи, че ние като възкръснеме и Господ ни грабне и ние вече си загубиме стомаха и нищо подобно. Напротив, стомаха ще започне с пълна пара. Но, когато възкръснем и стане грабването, ние няма да имаме такава вопиоща нужда от тази храна, брати и сестри. Тоест, вече няма да зависиме от тази физическа храна. И още маничко и ще се молиме. Той яде пред тях и вече, нали, ядоха и те със сигурност.
и започна да им говори. Значи Исус разбра, че неговите ученици имат нужда от привдигане, да бъдат привдигнати, сестри и братия, защото бяха съкрушени. Как става някой да бъде привдигнат? Как става ти да бъдеш привдигнат? Чрез Слово. Амин. Вярата идва от слушане, слушането от Божието Слово. Трябва да слушаш Слово. И ти утре пак се отчаяш нещо и така вече не ти се живее. Какво трябва да правиш? И хората в този свят си мислят, а, трябва сега 3 дози ракия и 2 дози облак да си направя, да и вече ще ми присветне. Ще присветне друг път. Ще притъмне съвсем. Какво трябва да направиш? Пускаш Словото Божие. Или слушаш, или отиваш на църква, или се обаждаш на брата и сестри. Некои ще те отроват с клюки, а които ще привдигнат духа ти. Амин. Правете разлика, нали? Мисля, че вече правим разлика. И така, почна да им говори и почна да им каза. Това е, което ви говорих, когато бях още с вас, че трябва да се изпълни всичко, което е написано за мен в Моисееви закон, в пророците и в псалмите. Значи той доказваше и на тях, и на нас днес, които четем, защото стигна до нас тази информация, че всичките писания за Исус в Стария Завет трябваше да се изпълнят. И те се изпълниха. И вижте какво почна, както и предния път говорихме за улова на голямата риба, че на голямото количество риба там на брега на Галилейското езеро, че когато Исус дойде в даден живот, той започва да благославя. Първото, което ги благослови тук, мир, мир вам. И те се успокоиха сега. Видяха Исус, не е дух, не е дявола, Исус. След това, дай да едеме, той яде, вярвам, че те са яли. След това започна да ги получава и то големите дълбочини. Едно е Исус да те получава за Исус, друго е човек да те получава за Исус. Има разлика по някой път, съществена разлика. И следващото, което прави, трето благословение. Отвори им ума, за да разберат писанията. И сега ние всички, които четем тези неща и ги разбираме, ето това е станало и с нас. Нали? Вие всички си спомнете, като бяхте невярващи или началото, полувярващи такива. Разбирахме ли какво пишеше в тази Библия, сестри? Честно, нищо. Аз също. С моите светски приятели и те ни водят там в някакви кръчми и пиянски глупости, дяволски. И ни попаднало едно Евангелие. Това ви казвам, първи спомени от срещи с духовните неща. Всякакви други глупости си говоря. Ма глупости от най-гнусните. Но ни попаднало и ни нищо. Четеме, Исус отишъл там, викам, ами, накъла си, как може да повярва такива истории? Исус отишъл това, направил възкръснал. Някой път Бог го допуска, за да мине време и вече ти като навлезеш вътре, си кажеш, леле, какъв прост съм бил. Че това са най-важните истини на живота. И единствено, което знаехме, че в книгата Откровение, 13 глава, пише за Белега 666. И те, къде е, бе? Ето тук е 666. Добре, и вече те, това ни беше най-голямата светлина. Имаше такива песни, светски, нали, хеви метал песни за 600, и ние го намерихме там. И това е нищо друго. Пълна тъмнина. Защо? Защото ума е блокиран. Ето това Бог показва и за всички останали човеци, между другото. Защо не щат да вярват? Защото ума им е блокиран. Кой го е блокирал? Дявола. Дявола има сили, които може да ти блокират ума. И каквото и да ти говорят, той ти държи ума и ти не може да го, не може да се размърда ума. А ума е като един мотор, трябва да работи, нали? Особено за духовните неща и дори за собствените живот, ума трябва да се работи вътре. Най-малкото да се сетиш, да изхвърлиш буклука днес към, нали, брат Борг? Да не се заведат мравки и такива животни. И така, отвори им ума, за да разберат писанията и им рече. Така е писано, че Христос трябва да пострада и да възкръсне от мъртвите в трети ден и че трябва да се проповядва в Неговото име покаяние, прощение на греховете между всичките народи, като се почне от Ерусалим. Значи, това, което Исус им говореше, ги привдигна много, между другото. Защото сами Исус, това, което говореше, с голямо помазание. И те със сигурност се наслаждаваха на това говорене от страна на Исус, брата и сестри. И той им обяснява, че сега от тук до края на земята трябва това нещо да се проповядва. На всичките народи,
като се започне от Ерусалим. И вие, казва, сте свидетели. Вие го виждате това нещо. Нали? И ето изпращам върху вас обещанието на отца ми, а вие стойте в Ерусалим и се облечете със сила отгоре. Много силен момент. Другият момент също е силен, но ние ще говорим и по-нататъка. Него, значи, Господ Исус им казва, изпращам. Тоест, той винаги говори за нещо, което ще се случи в бъдеще, между другото. Исус почти не говори за минали неща, той говори за неща, които се случват сега и които ще се случат в бъдеще. Казва, ето, попипайте ме, вижте ме, но ето изпращам нещо върху вас. Какво каза Исус още когато Петър беше с него и той му каза, ето ти си канара и върху тази канара ще построя моята църква и портите на ада няма да й надалеят. Тоест, канарата беше Божието Слово в Петър и Господ щеше да построи цялото служение на Петър върху от неговата вяра. Нали? Да, обаче Петър се усъмни в един момент. Той беше много доктомен, когато Исус му каза. Но дойде момент на съмнение. И точно такъв момент може да дойде в нашия живот, сестри и братия. Момент на съмнение, на недоверие. Абе, той каза, че с канарата ще, нали, чрез мен ще действа, а сега нещо. И три пъти отиде да се отрече. Но след това Бог привдигна отново вярата му. И така, че това ви го казвам с цел да може да мислиме. Ако нещо такова се случи във вашия живот, дойде момент на съмнение. Говорихме миналия път. Какво трябва да направим? Не трябва, ако се разклати вярата ни, не трябва да спрем да вършиме Божиите неща, това, което е угодно на Бога. Трябва да продължим. Стойте във вяра. Дори най-разклатената ви вяра, вие трябва да продължите. Амин. И да вършиме нещата, които Бог иска. Продължавайки с пълна вяра. След това, много е важно и това, което и друг път сме си говорили, да не говориме, когато дойде сезон или така време на съмнение, да не говориме, брати и сестри, думи на неверие, на негативни неща. Защото това е първата реакция, която както и учениците. Нали, го убиха го и т.е. две думи, нищо няма. Това са вече вята работа, негативни неща. Дойде ли момент на съмнение, никакви негативни неща не трябва да се говорят. Защо ви казвам? Защото негативното говорене е нещо, което също го слушаш, първия, който го слушаш си ти, и ти се само отравяш духовно. Това не носи вяра в живота ни, нали така? И от значение, т.е. стих, който се казва в Римляни 10:17, че вярата идва от слушане. Значи, когато ти слушаш вече своите думи на неверие, на негативност, на огорчение, ние всички сме склонни към нещо подобно, искаме да го кажем това, което ни мъчи, а се оказва, че това не е по-добрия вариант. Защото първият, който ще го чуеш си ти, ти го чуваш за втори път. Първо го чуваш в мислите си, след това го чуваш и от самия себе си. И ако има и хора около теб, и те кажат, да, точно така е, айде, отчаянието ти е готово. Затова по-добре в момент на съмнение, в момент на трудност, когато съмнение ни е завладяло, както говорихме и за Авраам, и за Сара, и те чакаха 25 години, за да се изпълни това пророчество за техния живот, съмнението ги беше завладяло 100%. Това, което трябваше да правят, е да държат във вяра до последния момент. Амин. И Бог щеше и той наистина го направи, извади ги от съмнение. И трето просто нещо, което може да правим, е да се молиме и да вярваме. И също ще ви прочета още един стих в Яков 1 глава. Вижте какъв силен стих. В Яков 1 глава от 6 до 8 стих. Тук се говори, ако някой му липсва мъдрост, нека да се моли Бог да му даде мъдрост. И вижте 6 стих. Но да проси с вяра, без да се съмнява нито най-малко, защото който се съмнява, прилича на морските вълни, които се тласкат и блъскат от ветровете. Такъв човек да не мисли, че ще получи нещо от Господа,
понеже е колеблив, непостоянен във всичките си пътища. Амин. Много важни стихове. Значи, брати и сестри, какво трябва да правим? Да искаме с вяра от Бога. И човек, който му се иска да иска с вяра, но се съмнява още, колебае се. И словото е ясно. Такъв да не мисли, че ще получи нещо от Бога. Няма да получи нищо. Край. Ти кажеш, ма как е възможно? Нали аз съм в църква? Еми да, ама ето го, словото е ясно. Казва се, човек, който се съмнява, прилича на морските вълни, които се тласкат и блъскат от ветровете. Амин. Така че винаги, когато ще се молиме, вие и аз трябва да се въоръжаваме с пълна вяра за нещата. Дори и да се съмняваме, напънете се в този момент да го вярвате поне. Защото Бог гледа вярата. Исус, когато докараха тези четири приятели, техния болен, парализиран приятел, какво се казва там? Че те разпокриха покрива и Исус какво видя? Какво видя? А, така. Какво можеше да види Исус? Можеше да види как са облечени. Можеше да види дебели ли са, слаби ли са. Можеше да види, да речем, прическите им. Можеше да види имат ли някой друг гердан или нямат пръстени. Всичко можеше да види. Нали? Всичко можеше. Може да види дали са усмихнати. Но той видя, че тези хора имаха вяра в очите, в сърцата си. И като видя вярата им, Господ почна да действа. Ето това трябва да види Бог и в нас. Искаме неща. Той ни гледа. Трябва да види, че имаме вяра. Амин. Пак искаме неща. Пак ни гледа. Това е закон духовен, който важи за винаги, брата и сестри. И така, ясно казано, такъв човек да не мисли, че ще получи нещо от Господа, понеже е колеблив, непостоянен във всичките си пътища. Амин. Ще спрем до тук. Това, което трябва да запомним е, Господ е достатъчно верен да изпълни обещанията си. И още една тайна, която трябва да научим в живота си, последно ви прочитам и това е в Филипяни, 4 глава. Много важна тайна, казва апостол Павел, пак е свързана с вярата. Той беше изпитван в тази вяра и живееше в нея. Вижте какво ни се казва 11 стих. Тук. Той говори малко по-горе за, във връзка с даване и с грижа за хора в нужда и така нататък. Но казва, не казвам това поради оскъдност, защото се научих да съм доволен в каквото и състояние да се намеря. Зная и в оскъдност да живея, зная и в изобилие да живея. Във всяко нещо, във всички обстоятелства съм научил тайната да съм сит и да съм гладен, да съм в изобилие и да съм в оскъдност. За всичко имам сила чрез онзи, който ме подкрепи. Амин. Ето е вече най-голямата тайна, която ние трябва да научим. Значи, в оскъдност е бил, очевидно се разбира, но той казва, зная и в изобилие да живее. Какво значи да живее? Да бъде щастлив. Да бъде пълен с вяра. Във всяко нещо и в оскъдност, нали? Във всяко нещо, във всички обстоятелства съм научил тайната да съм сит и да съм гладен. Значи, тайната да съм сит не се учи лесно, ама тайната да си гладен, как си го изтълкуваме това? А? Хем си гладен, хем си мълчиш, брат Борко, и така, няма как. Защото се излагаш там на целият блок да разкажеш, че си гладен, те ще кажат ми, твой Бог не те ли храни, не? И да съм сит и да съм гладен, да съм в изобилие и да съм в оскъдност. Тоест и в изобилие, и в оскъдност трябва да сме доволни. Ето това е тайната, нали? И също се казва, за всичко имам сила чрез онзи, който ме подкрепя, сестри и брати. Значи най-важното, което ни трябва за нашето ежедневие, е да имаме сила, нали така? За всичко имаме сила чрез подкрепата на Господа Исуса. Ами, нека заедно да кажем така. За всичко, за всяко нещо имам сила и ще имам сила чрез Господа, който ме подкрепя. Амин, амин.
Ще завършиме. Сега, ако имаме нужди, ще се помолиме някакви. Ще вярваме на Бога, че във време на съмнение Той ще ни извади от съмнение. Гори ли ни сърцето за Бога, отивайте там, където ви гори сърцето, за да се разгори още повече. Амин.